Здравейте! Днес ще ви покажа лесен начин, с който може да изкарвате пари. Така нареченото криптокопаене или по-скоро копаене на биткоини. За целта ще ви е нужна програмата NiceHash, нея можете да я изтеглите от сайта им, който ще оставя в описанието. Това е техния сайт, от тук горе трябва да се регистрирате и след това отивате на More и след това цъкате на Miners and Tools. Ето тук виждате всички приложения на NiceHash. На нас ни е нужно да изтеглим първото NiceHash Miner. Докато се тегли приложението, трябва да се логнете в сайта им от ето тук. Въвеждате си имейла и паролата, която сте създали и натискате Login. Тук сте в таблото ви за управление, натискате Mining. След това отивате на Mining адрес и натискате Copy. Връщаме се обратно на десктопа, пускаме да инсталираме програмата, съгласяваме се, че имаме 18 години, ние може и да нямаме, но няма проблем. Натискаме Next и чакаме да се инсталира програмата. След като програмата е инсталирана, натискаме Finish и програмата се стартира. Съгласяваме се с условията на програмата. Ето тук ни излиза майнинг адреса, който програмата е открила. Ако не е същия, като този, който копирахме порано, натискаме Add New Mining Address. Но в нашия случай потвърждаваме. Изчакваме програмата да зареди и да инсталира нужните файлове. Ето тук ще ни излязат софтуерите, които програмата инсталира и ги приемаме. И след това натискаме Restart. Изчакваме малко, докато програмата се рестартира. След като вече е заредила програмата, отиваме на Plugins. Инсталираме всички налични плагини за нашето устройство. След това отиваме на Benchmark и проверяваме дали всички плагини са включени. Ако не са, ги включваме и отиваме на Dashboard. След като вече сме на Dashboard, натискаме Start Mining и изчакваме да се направи бенчмарка. Докато чакаме, да ви разкажа малко за програмата и по какъв начин работи. NiceHash изчислява кой е най-доходоносният алгоритъм и криптовалута за вашите компоненти в компютъра или лаптопа и копае тях. Вие за награда получавате биткоин, който ви се зарежда в уолета. Различните компоненти на компютъра ви или лаптопа ви могат да носят различна печалба. Ето, че бенчмарка е завършен и аз изкарвам по 34 цента на ден с моя лаптоп. Има компютри и ригове, които изкарват много повече от това. Това е един страхотен начин за изкарване на страничен доход, докато не използвате компютъра си или лаптопа. Ако ви е харесало и ви е било полезно видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. До скоро!